Отбелязваме Международния ден на пчелата. Целта е да се информира обществото за значението на пчелните продукти, както и по въпросите, свързани с защитата на застрашените от изчезване медоносни насекоми. Празникът е през май, тъй като това е месецът с най-голяма активност в растежа на пчелните семейства. Една трета от нашата храна и повечето от цъфтящите растения на планетата се опрашват от пчелите. Те са от огромно значение за земеделието и за гарантиране на продоволствената сигурност в света, което е от съществено значение за човешкото оцеляване.